честата победа, коментарите за двубоя. Благодаря. Радвам се, че победихме така изразително и че всички сме здрави. Много лесно изгледаше отстрани. Долу как беше? Може би така този първи гол в началото ни помогна да се отпуснем, да си изиграем нашата игра и да търсим повече голове. Отбор на Веря виждате, че създаде и опасности в предишните мачове с другите отбори. Така че се радвам, че бяхме мобилизирани напълно и че направихме такъв резултат. Очевидно са доста добра форма. 3 гола, 2 асистенции. Така след контузията добре се чувстват вече. Да, физически така за първи път мога да кажа, че се почувствах по-добре, нямах такива оплаквания, болки. Знаете, след контузия е малко трудно и физически, и тази контузия е малко така по-различна. Но да не избързаме, имаме други мачове, които са по-важни за нас и се надявам да помагам по същия начин на отбор. Имате някакъв разговор с Камбуро след третия ти гол? Да, той ми каза да оставя, но бях решил вече да шутирам, така че не можах да му остави. Първи хитрик ли ти е? Да, в професионален футбол, да. Предстои гостуване на Ботев, един матч с особен заряд. Какви са твоите очаквания? Там по принцип се играе трудно всеки един отбор. Да, имаме още 4 мача до края. Трудни с Ботев, Черноморе. Това са нашите пряк конкуренти, които са близо до нас, така че те са по-важните мачове. И се надявам да излезем крайни победители. Мерси.